Здравейте и на здраве с доста голямата чаша кафе Нова Бразилия. По принцип не съм кафеджийка, но понеже си купих това кафе да го ползвам за гоняне на едни гадинки, за които споменах преди време, сега реших, че ще го пия от време на време, понеже сутрин като се събудя ми се спи, но понеже пия и лекарства, влеза в интернет да видя на какво време, колко време след лекарствата трябва да се пие кафето. Съвета на лекаря беше 1 час след тях. Ето сега в 10 часа вече ще мине този час и като си направя видеото, ще си пия и кафето. Днес сутринта поздравих моята фейсбук приятелка Таня Вутова от София, която ме прие, когато ми беше първото участие в последния печели. Приспах от тях, на други ден ме заведаха там, където се провежда състезанието. В момента си готвя поредната супичка с просо. Този път ще добавя и 2 лъжички елда. Установих, че елдата разхлабва, което много ми пречи, защото аз съм с синдром на раздразненото черво, но с подвид разстройство. И така, понеже просото затяга, а елдата разхлабва, ще сложа и от двете 1 картофче и 1 морковче. Този път няма да има и застройка с яйце, защото вчера сварих останалите 6 яйца. Друго да кажа, сготвих си пак просо, но то фактически го сварих и ще го ям като десерт. Все едно, че си варя кускус. Малко захарче ще сложа, даже вече сложих и чакам да огладнея след закуската, която също ми беше супа, просо, картоф и морков. Такава супа съм си правила и с добавяне и на настъргана тиквичка, но вече я правя без нея. Какво друго да споделя с вас? Лека по лека казах в предишното видео, че се вдигам от тежката депресия. Решавам кръстословици, имам започнат терлик да си доплета втория терлик. Имам по принцип, купих си 600 грама вълнина прежда от един колега, който ми я носи на адрес. По принцип си приписах какви храни мога да ям при моето раздразнено черво. За сега се ограничавам с това просо. Купих си бебешки каши, оризова и елдина. Елдата ви казах, че ме разстройва,
И тези две бебешки каши, и тях ще ги съчетавам една с друга, да стане баланс между тях. Ако някой има същия проблем с разхлабен стомах, може в коментари да ми пише как се справя с него, какви храни яде. Аз предвид, че много напълнях, почти съм обездвижна. Тук ползвам нашия магазин, който ми е на две крачки, както се казва, и предлага и готови храни. Оттам си купувам пилешко с ориз, пилешко бутче с ориз, пилешки супи, макар че пилешкото е вредно, понеже го тъпчат с хормони, но пенсията малка. Заешкото било полезно, поешкото къде да го намеря. Сина казва, че го имал в Лидъл. Лидъл ми е далече, макар че за други хора е и за тях на една крачка разстояние. Синдрома на раздразненото черво има 3 вида. Този като мое разхлабение, с запек и някакъв или с неизвестен произход. Ще извинявате, че ви занимавам с моите здравословни проблеми, но всеки обсъжда това, което го вълнува. Също не знам дали в предишното видео, може би съм споменала, вчера изпратих в град Сърница, Пазарджишко, една тигрова бегония, една кралска бегония и 2 плектрантуса на жена, която е купувала от мене. И даже ми показа, че каланхоето, пината, а не дегримонтиана, и е цъфнало, както се случи и с моето, но каланхое дегримонтиана издължи се и цъфна. Също така и алоето ми подсказа една жена, че моето алое било делаети. Това, което го имах на времето. Да се вече напътвам към завършване на видеото. Ако ви е харесало, сложете лайк, коментирайте и се абонирайте за YouTube канала ми. А аз ще си изпия кафето и ще си сготвя супата. До нови срещи!